Ние празнуваме вече от много години извън вкъщи, което също Извън беше вкъщи? едно... Да. На улицата. И ако се чуете дали си прецакан, когато си роден на Коледа, защото получаваш един подарък, по принцип има такава опасност. Така, бабата там, лелята това и започнах толкова много подаръци и вариантите. Мисля, че сега ще се разрева. Защото Коледа не е да получат 150 подаръка и да поудеят. Този епизод не предполагах, че ще е толкова емоционален. Ами да започваме с коледния епизод. Аз съм Християна. Аз съм Ива и добре дошли в първия наш така по-коледен епизод. Имаме си охичка. Както виждате, Хриси се е погрижила, сутринта е домъкнала охичката. Тук имаме и друг коледен декор. И лампички имахме да ги сложим. И лампички имахме, но майде са. Може да си поговорим малко и за бърната покрай Коледа, защото мисля, че всички в момента са на тази вълна. Тема. Особено ние в момента. Особено ние, но виждам и около мен всички хора, че... така че, може би днес ще си говорим както за супер приятните и хубави неща, които се случват около Коледа, така и за тези, които... И за цялата истерия. Да, понякога малко ни напрягат. Така че абонирайте се за нас, ако още не сте, и приятно слушане на този епизод. Пак е на здраве, ще си кажа. Да, имам нужда от още едно на здраве. Може би да започнем с това, кога започва Коледа да се носи във въздуха, така да се каже. Според мен още края на ноември вече яко се започва с коледната на коледна вълна. Истерия. Всички, да, започва вече коледните базари се появяват, почва да има украса, почваш да се чудиш за елхи, подаръци, кой къде ще бъде. Да. Нали, този вайб почва да се усеща. Като нашата коледна елха ние доставиха на 22 ноември, така че ние, аз може би от тогава вече започнах лека по лека да навлизам постепенно в коледния дух. А кога украсихте? Още не сме украсили. Така, като гледам, няма и да украсите скоро. Да, реално аз от миналата година, понеже ние имаме една много яка нова традиция и тя е да си взимаме коледна елхичка живо дръвче под наем. Това е една такава много готина инициатива, която имат тези хора. Не знам дали е за цяла България, честно казано, но за София със сигурност го има. И ние миналата година си взехме една елхичка, която отидохме в коледния парк и си я харесахме. И тя си ни беше миналогодишната елха. И сега тази година отново ни се обадиха да ни кажат, че елхата ни е в много добро здраве и се чувства добре и могат да ни я доставят пак. Същата, която си ни беше миналата година и сега тя ни пристигна. И аз само отгоре и вързах една червена панделка, защото тази година съм на много червена вълна, може би заради това, че Cherry Red е цвета на сезона и аз съм all in в червеното и поради тази причина сега съм сложила червената панделка, като идеята ми е евентуално да сложа тук там някоя друга още червена панделка. И от миналата година започнах и сега го продължавам лампички, които продават в Юск и те са с като много тъничка телчица, която е в цвета на елхата, тъмно-зелено и едни много мънички, още по-мънички от тези лампички, светлинки. И всъщност толкова яко и магическо става, защото не се, виждат се само самите светлинки, а никакви кабелаци, телчета и така нататък. И миналата година успях да се здобия, всичко беше изкупено само с един такъв комплект светлинки и не ми стигнаха много за елхата и тази година успях от рано, още за Хелуин, когато купувахме някакъв реквизит, ги видях и веднага си взех и ако още ги има някъде, да знаете, много са готини. И само светлинки си слагам и още няколко неща, но не обичам претрупана с много неща. И аз не обичам, защото се губи самата елха някакси фокуса. И аз даже вчера си гледах елхата, седнала съм да си чета една книжка вечерта. Видях толкова яко. Много уютно става, да. И гледам елхата и викам, и защото гледам другите хора елхите с някакви 100 неща, а моята има 5 играчки и едни лампички, я гледам и викам, дали не трябва да сложа още нещо на тази елха, тя много такава постна. После викам, така ми харесва. Макар че нашата елха тази година въобще не украсихме добре. А имаш ли си семейство другиеви? Да, имам си го, да. Малко стана, защото Ерика, нали снимахме едно видео с Ерика, какво иска да правим и тя каза, че иска елха. И то ние можехме и викаме, давай да отидем. И аз си представях, че като ходим за елха, ще отида да си купя нови украси, топки, лампи, всичко, нали? Пък то така стана, че ние взехме елхата и веднага трябваше да украсим и извадих една турба с неща, които дори реално аз не съм си купувала за новия апартамент нищо коледно.
и сложихме там, каквото има Ерика да се радва. Да. И така, най-вероятно, познавайки се, едва ли ще почна още нещо да правя по нея, но... Обаче, знаеш какво е много яко, което аз си го мисля от тази година и сега на Боби баба му бяхме и на гости, тя вече извадила елхата и супер много се е постарала и ни показваше различни тя има от тези старите стъклените, красивите украшения от едно време и ни показваше това е от еди кога си, това е от еди кога си, всяко нещо си има история. Това ме е много кефи. И ето това си мислих, ние сега като бяхме в Ню Йорк с Боби, влязохме в един магазин за коледна украса, защото те бяха извадили коледната украса от октомври месец, не преувеличавам. И влязохме и си купихме една такава от Ню Йорк, само една. И си имаме и нашата семейство Карамелски и още няколко такива. И се замислих колко би било яко да започнем такава традиция от различни места, на които пътуваме и въобще от различни хора и като подарък и като спомен. Да, ама какво, лека по лека. Да. Защото не е казано, че наведнъж трябва да си накупиш сумати играчки. Аз между другото не съм фен на тези перфектно украсените елхи, всичко в един цвят, в един тон, нали. Повечето хора ги харесват, разбирам го, нали, защото изглежда наистина красиво, но за мен някакси идеята на коледната елха в моята глава и от моето детство, защото ние винаги така сме украсявали с стъклени, с най-различни играчки. Пазите ли си някакви стъклени? Не много, те се изпочупиха, те са в шумен, повечето не съм ги взимала. Майка ти ако пази майка ми, да си вземеш за новия апартамент, това ще е много яко. Да, но реално мен това ме кефи в то уют ми създава елхата, с това, че, примерно, освен това, мен изключително много ме кефи децата да украсяват. Ерика да си сложи както си иска, а не сега потъгала ми, тя слага тук едно, тук слага друго, става някаква шарена и мен това много ме кефи. Сещаш ли се този епизод, където Моника ги беше оставила да украсяват от едната страна и после я завърта? Горе-долу, да. Така че, на мен елхата за мен е много важно нещо. Много ми е винаги важно да имам хубава елха и я свързвам Коледа с красива елха. Някакси, защото като бях малка, баща ми винаги купуваше най-яката елха, естествена, с едни страхотни клони, как се казват тези. Да. И беше много красива, целият хол почваше да ухае на... Това на мен най-много ми харесва на живото дръвче, защото... Никога не съм моя изкуствена елха. Да, никога. Просто усеща си го, обаче пък мен много ме напряга това, като се отсекат, защото после като ги видя изхвърлени до кофата и направо сърцето ми скъса. Да, така е. Обаче нали знаеш, че повечето елхи, които се продават, те са специално съдени за Коледа. Тоест те не са елхи, които са от гората, оскастрени и умряли. Ами са елхи, които са създадени. Тоест, ако не си ги купиш, те няма да ги има. Да. Те се създават за това. Просто ме е яд, защото наистина ми става тъжно. Някак си усещам тази преходност, която има сезона. И наистина през януари месец, когато до половината контейнери има захвърлени дръвчета, просто то ти е служило и ти си го харесвала и изведнъж просто да го изхвърлиш в контейнера, не ми дава много кофти усещане. И затова това с тази идея... много тази идея страхотна. Ние им звъннахме, даже и ние да си вземем, обаче нямаха, когато... Нищо за другата година, от по-рано. Много е готино, защото самите хора, те се грижат за тях цяла година. И всъщност те са си добре и са си здрави, защото много често има хора, които са ентусиазирани. Аз съм имала преди друг път такива опити. Купуваш си елхичка в саксия, обаче за съжаление кореновата й система и начина, по който е засадена, не е подходящ за дръвчето и тя е направена просто буквално колкото да ти изкара празниците и така или иначе пак приключва в кофта. Те дори Лила точно това ми обяснява какви грижи полага в момента за това, тази елха, която си е взела, защото тя реално, за да има шанс изобщо да оцелее, трябва супер много да я поливаш отгоре, да не знаеш как да я пръскаш, отдолу да я сложиш, не знам си какво, въобще супер сложно е. Хората си мислят, че като си купиш в саксия една елха и тя вече завинаги остава. Да, а пък това е готино, защото ти по този начин радваш и се, харесваш си, имаш си всичките предимства на това да имаш живо дръвче в къщи, а пък след това си спокоен, че не завършва в кофата. И още по-яко е до година, като си вземеш същата елха. Това е много яко. Твоята си. Твоята си и тя си те е чакала и много е яко.
Така че, да, но за играчките... Добре, доста време отделихме на елхата. Да, между другото, но за играчките исках да кажа просто, че според мен... Аз също харесвам красиво направени елхи и естетични и симетрични. Предполагам, да. Обаче не ми е това най-важното. По-важно ми е да си го усещам и да си ми е моето си дръвче. Как празнуваме Коледа? Хората са ни питали даже. Как имаме, какви традиции си имаме, какво правим, къде сме и така нататък. Да, много яко. Аз си празнувам, всички си празнуваме, двете си празнуваме с семейството Коледа, като ти имаш даже имен ден тогава. Така че... Аз имам имен ден, да, и ние празнуваме вече от много години извън вкъщи, което също извън беше вкъщи. едно... Да. На улицата. Не, защото също един стереотип, който аз разбих сама за себе си, защото винаги съм си представила, че Коледата е да си вкъщи. Нали, уюта на дома, семейството, нали, и много дълго време така си мислех, още като някой ми каже, че празнува Коледа някъде извън тях и ми беше супер странно. Но ето, живота ме научи, че Коледата не е мястото, ами са хората. Да. Защото пък при нас го има момента, че ние сме много голяма фамилия. Понеже се събираме, освен, нали, аз с Ивайло, моите родители, майка му, сестра ми с нейния мъж, неговите родители, сестра му, ставаме 20 човека. И първите години в началото се събирахме в нас, в тях, във Варна, в Шумен. Направо не знам как сте се събирали. Първо едва се събирахме, второ майките ни, основно, защото ние отиваме за 2-3 дена, после се тръгваме. Майките ни ставаха луди от готвене, чистене, оправяне, украсяване, не знам си какво, не знам си, що подготвяш се. И в един момент си казахме, че това е пълен абсурд и че няма как да продължаваме така да се събираме. Да. Защото освен това и децата станаха много и то просто не му се събереш. И си намерихме едно място, където да си ходим. И всъщност това си стана нашето си коледно място, което също се превърна като някакъв наш коледен дом, защото ние всяка година сме там. Хората си знаят, че сме там, само ние сме, сами сме. И даже включително и сега октомври месец, като стана, не се бяхме обаждали въобще, защото ти знаеш Коледа нова година. Те си ви чакат. Ужас, да, с намирането на места. Не само, че ни чакат, те ни звънят и ни се обаждат. Той звъни на Милко и вика, нали идвате, защото почнаха да звънят хора, ама ние го пазим за вас. Ние, да бе, как естествено. И е много яко, защото буквално отиваме на Коледа, намираме си някакви неща от миналата Коледа, които са ни останали, защото други хора не ходят там, освен нас. И е много яко. И така, за мен Коледа са хората. Семията къде ще сме. Семейството. Това осъзнах с времето. Ние от една страна и се събираме и на Боби баба му. И тя много се старае. Наистина тя започва седмици преди това приготовления. И просто на мен това ми е... Сега ще се разрева. Ние си празнуваме, нали, при баба му, празнуваме, нали, и при моето семейство и въобще не успяваме всички на куп да се съберем, тъй като ние ставаме много, но единия ден сме с едната фамилия, другия ден с другата и така. Ти пък имаш рожден ден на Коледа. Аз пък имам рожден ден на 26 декември и това е вече третият. Ние почваме 24, 25, 26. 3 дни, али са веселили. Взето, да. Така че, и ако се чудите дали си прецакан, когато си роден на Коледа, защото получаваш един подарък, по принцип има такава опасност. Освен ако не си заявил още като малък, че очакваш 2. Тогава няма проблем. Да, то е много гадно иначе. Всички децата според мен не ги прецакват така. Само големите, възрастните вече ги прецакват. Аз си поотварям моите подаръци за Коледа на Коледа и на рождения ден на рождения ден. Мен ме кефи, като си имаш рожден ден, тогава да си го получиш. Яко е, примерно при мен е яко, защото теб като те няма и аз ако съм получила някакви подаръци и след това получавам още, след да ми се удължава рождения ден. По принцип аз от последните години, заради това, че тя ги няма, а и заради факта, че на 26 декември по принцип на хората не им се занимава чак толкова много с мене. Но както и да е, си празнувам рождения ден в началото на януари. И така, друг въпрос имаш ли, че ние тук е охата, рождения ми ден, как празнуваме? То Коледа си е това. Айде да поговорим малко и за коледните подаръци. Добре. Аз имам една вътрешна борба в себе си. Това го осъзнах онзи ден, след един разговор. Даже няма да казвам сега кой и какъв, че да няма някой нещо да се препознае в него. Но се замислих, че понеже аз обожавам да купувам подаръци по принцип. На мен ми е приятно, доставя ми удоволствие. Наистина не ми е като някакво бреме и някаква тежест. И последните години, понеже ние наистина сме адски много хора, които се събираме и много от тях са деца. И в последните 2 години започнах да осъзнавам как в един момент това започва да ми
да ме напряга. Защото наистина в главата ми е сега този подарък е за този, тя е на 5, той е на 8. Така, бабата там, лелята това и започнах толкова много подаръци и вариантите. Мисля, че и декември месец предвид факта, че е пълна лудница, нямам време да отделя на това нещо. И започнах да се напрягам. И се напрегнах от това, че се напрягам, защото по принцип това е нещо, което много обичам да правя и не искам ценно да си го отнемам заради някакви други неща. И, например, тази година взехме едно много добро решение. Те децата не гледат подкаста. Представиш си и да се гледа да го гледа. Тя тя е голяма. Взехме едно много добро решение, което моята маникюристка, между другото, ми го каза, понеже 10 деца горе-долу има при нас. За тези 10 деца да купиш 10 подаръка. Първо, че сверската хамалогия да ги пренесеш до там, да ги занесеш в колата с всички останал багаж, който носим за 10 дни. Да ги измислиш, да е нещо, което му хареса на детето. Все пак и да не говорим какъв бюджет отива за всичко това, защото ти не мога да му купиш нещо за 5 лева, някаква глупост, дето ще я метне и само буклуци ще създаде. И какво измислихме? Това е един добър съвет за всички, които ни гледат и слушат. Всяка майка си купува подарък за нейното си дете. Или деца там, колкото има. И само един подарък за него си. Нали, не е някакъв по-хубав, по-голям, нали. При което събираме всички деца заедно в един момент и дали под формата на Secret Santa, дали под формата на някаква игра, дали всеки на всеки, всички деца по едно и също време получават подарък. И така, всяко дете ще получи хубав и готин подарък, всяка майка ще е купила само по един подарък. Да. И хубавото е, че тя знае какво да вземе. Да. И идеята на сестра ми беше да го направим като Secret Santa, за да е тайно всеки кой на кого. Не знаеш все едно кой ти го е купил, кой какво е направил. Децата те просто си получават подаръка и се кефят. И така, защото наистина миналата година, примерно, купихме едното дете, това е гати тъпия подарък, аз не искам такова. Защото някои от децата реално почнаха ли да си ги сменят? Аз не съм и чак толкова близки, постоянно да съм с тях, не ги познавам чак толкова добре всяко нещо, което правят. Ти да края се смукаш от пръстите някакви неща и супер много енергия даваш за неща, които на тях дори не им харесват. Или, примерно, подаряваш им нещо, дето драспат 2 пъти в него, мятат го и то стана един кашон с буклуци се събра, който тотално се обезмисля идеята. Защото Коледа не е да получат 150 подаръка и да поудеят и затова е много яко, според мен, се получи така, защото хем купуваш нещо хубаво, нещо, което не е буклук, дето ще го метнеш утре, хем ти се освобождаваш от напрежението да купиш 15 подаръка и хем детето ти е доволно. Win-win. Да, по принцип е доста яка идеята, Вириан. Аз в момента разсъждавам как може да се приложи и за възрастните. Това го направихме и с възрастните, между другото, миналата година. С тях се оговорихме. Всеки да купи, имахме бюджет за подарък, да речем до 100 лева, да купи един подарък за всички и на томбула теглим. И всеки си има номерче. Всяко семейство си има номерче, нали? Всяко семейство си тегли номерчето и на номер 2. Номер 2 е за теб е, например, този мултикукър, да речем. За теб е този тиган. За теб е... Това е, вие сте били като такова... Как се наричаше това? Бинго! И купуваш такива по-универсални за домакинството неща, където всеки... Даже си ги сменяхме после там. Да, аз това ще да кажа, ако на някому това не ми трябваше, да менкам за това. И много яко става така, защото готино е според мен. Защото наистина за мен това е минус малко тази истерия, която се получава и този бърнаут за нещо, което трябва да е приятно и да ти носи удоволствие. И се губи малко идеята на... естествено, за нашите си деца съм си купила... Аз точно ще да питам, аз кога тогава ще подаря на Ерика моя подарък за Коледа. Много яка идея от Хриси и от нейната маникюристка. Да. Какво исках още да кажа? За подаръците, Нали, това, което ние на черния петък си оговорихме, нали, почвам от по-рано да ги купувам. И така, защото наистина, като почнеш от по-рано, имаш повече време да ги помислиш, да ги знаеш. Част от тях аз знам отдавна какво искам да купя. Други, примерно, виждам нещо и казвам, това е. Така сега, примерно, на Лила. Просто нещо, което видях и си казах, това е за Лила и Валя, просто трябва да им го взема. И реално им купих подаръка ноември месец за Коледа. И аз така много обичам да правя. И аз много неща съм купила. Примерно пък аз на моята приятелка
защото тя пък организира, ние имаме с приятелите такава традиция, на 23-ти се събираме всяка година, имаме коледна вечеря с приятелите. Да. Преди Коледа, защото по време на Коледа вече всички са много взети. И преди Коледа, и тя сега ще ни хоства, както всяка година, нашата Моника. И аз отдавна съм и купила нещо за тази вечеря, което си стои и си чака да си дойде този момент. Да. Това е яко, когато знаеш на някого, че нещо ще му хареса, да си го вземеш предварително и да си спокоен, че имаш подарък. Аз, примерно, много обичам да подарявам подаръци, на мен ми доставя такова голямо удоволствие, даже някой път Боб ми казва, че се престаравам. Обаче на мен ми е толкова приятно, наистина, да е опакован, да е просто целият дух свързан с подаръците. И зарадваш човека. Да, и аз не съм фен, знам, че е практично и знам, че много хора се радват на този тип, да кажем, гифт карта или някакъв ваучер, паричен подарък. Просто на мен малко ми отнема от удоволствието това и на мен ми е приятно, че да съм отделила от времето си да помисля на този човек какво ще му хареса и ще му допадне, или пък ако е нещо, което на мен ми е харесало и съм му го подарила, защото знам, че и на него ще му хареса. Примерно. Не знам дали има логика. Да, има логика, много е яко, да. А добре, как ти справяш ли по Коледа с всички подаръци и всичко, което... Да, справям се между другото, обаче аз точно това ти казвам, много предварително ги мисля, много по-рано и аз много внимавам хората какво говорят и много ги слушам през годината и в главата си правя списък. Тук шумят, не знам дали го чувате. Ако го чувате, съжаляваме. Бормашината почна. Бормашината и тя с нас. Да, ще ни извинявате, обаче трябва да продължим, нямаме избор. Да. Така че аз си ги намислям нещата и си правя списъци през годината и си ги мисля. Например, сега Бобката искаше някакви водолазни глупости, дето аз това не искам да му подарявам и сега съм намислила едно друго нещо. И обаче още не съм го купила, защото той пък до последно ми каза, че нещо иска. И го чакам да видим дали ще го иска това, което ще иска друго, ама не водолазното. Или... Ние пък с Ивайло си разменяме подаръците преди Коледа, защото нали сме ютубъри. Да. И си снимаме подарък или наказание. Вие имате друга традиция коледна. Да, друга традиция, абсолютно, която... И пак си е много яко, защото то си стана някакъв наш си начин и даже такова си мислим за Коледа, подаръци такова и той викам, чакай, ние трябва да си купим по-рано, защото нямаме подарък или наказание. Да. И тази година съм много доволна, защото Ивайло ще остане много щастлив. Така ли? Аз дори не знам. Не знаеш, да. Така че въобще е готино бе. Хубави емоции са. Аз съм повече обичам да правя подаръци, дори отколкото да получавам. Наистина. Просто такъв кеф ми е. И някой път, ако направо съм нацелила и наистина знам, че много ще му хареса на човека, на когото подарявам подарък. Както неведнъж се е случвало. Направо така се ентусиазирам. Толкова е яко. Яко е, да. Така че нямам търпение. Но те разбирам и знам това, което описваш, особено пък при вас. Вие сте толкова много хора, наистина. Много повече, отколкото сме ние на този етап. Така че може в някакъв момент и... Да, и точно за това ти казвам, че хем е едно такова гузно и гадно. Хем пък в същия момент... То в един момент нямаш избор вече. Много добре сте го това е за широкия кръг от хора. И на децата от много рано. На това съм купила и на него от ноември месец. Нямам търпение да му подаря. Просто толкова ще му хареса. И онзи ден стоим вкъщи и той ми казва... Няма да го казвам точно, че пак се притеснявам да излезем. Той ми казва... Как исках сега да имаше нещо като такава една, която това. И описва точно това, което аз съм му купила. И той го описва като нещо, което колко ще е яко да съществува такова нещо, изобщо да го има. И аз стоя и той е там горе в гардероба, разбираш ли? Аз само така си стискам към... Не го избавя, сега да му го дам. После към нещо, изчакам. Много е яко. Да. То самата изненада от това, че отваряш... знаеш ли какво се сетих? Много е интересно, че миналата година с моите приятелки се заговорихме и се оказа, че хората по различно време отваряме подаръците. Все едно всяка семейна традиция е повлияна от нещо друго и едни отварят подаръците на 24-ти, други отварят на 25-ти. И е много интересно, вие кога ги отваряте? На 25-ти. И ние на 25-ти. На 25-ти сутринта. Аз с това си спомням, дори като бяхме малки с братовчет ми, на 25-ти ставахме и тичахме бързо да видим по телхата какви подаръци ни е оставил дядо Коледа. Да. Но много хора на 24-ти отварят на бъдни вечер, а има и семейства, които пък на 31-и
за Нова година си разменят подаръци, а не на Коледа. Да. Знаеш ли друго какво се сещам? Когато бях малка, на единия ми дядо, неговия брат, и той правеше една много интересна игра, която беше, скриваше си лешничета, защото нали на бъдни вечер винаги имаш някакви различни ядки. И той си скриваше лешничета в юмрука и аз трябваше да познавам дали са чифт или са нечетен брой. И това ми беше толкова любима игра. И всяка година чаках. Това го казвам не за друго, а за да покажа колко за едно дете какви неща му остават спомен. Нямам никакъв спомен какви подаръци съм получила тогава. Това е по повод темата колко много, какви подаръци и така. На децата това въобще не им е основното нещо. Пък аз съм си запомнила тая традиция и си спомням, че чаках и всяка година казвах, хайде пак да играем на играта и си го чаках с нетърпение това нещо. Сега ще се разрева. Имам дарба. Защото е много мило, защото наистина това съм си мислила и с времето вече като пораствам аз, вече аз като имам деца и като аз го съзнавам това нещо, онзи ден точно ми попадна едно видео, в което ми стана много мило такова, защото прочетох точно, че един ден ще пораснеш и ще осъзнаеш, че коледната магия всъщност... О, този епизод е страхотен. Коледната магия... ще се разплача. Коледната магия всъщност са били родителите ти, които много те обичат. И това осъзнах, че наистина сега като си спомням за детството ми, за Коледа, нали, това, което Коледа ми е толкова любим празник, е точно за това какво сме правили с нашите, как сме се събирали заедно, как сме ходили при бабите и дядовците ни, как се е създавала тая коледна магия, наистина. Всички неща, които нашите са правили за нас, дядо Коледа, как идваше, нали, всичко това. И ти сега виждаш децата около теб, как ти го създаваш за тях това нещо и как супер много се притесняваш за всеки дребен детайл, който реално на тях няма да им пука след време, наистина. Точно каква е била елхата, как е бил опакован подаръка, те ще си спомнят как сте били заедно, самото усещане. Точно Коледа е усещане, а не е не е материално, не е нещо дори не е както си наредил точно масата. Нали? Те всички тези малки неща, които правят реално голямото нещо, обаче реално е друго. Някаква магия, която после осъзнаваш как се е създавали за теб тази магия. И как ти си мислила едва ли не, че Коледа, то си е така, нали? Това е коледната магия и така, всъщност те се я правили за теб. Да, наистина е така и честно казано, самия факт, че това нещо го оценяваме, означава, че много добре си свършили работата. Да, абсолютно. Така че... То за това още повече се разстройва. Се надявам и моето дете така да ревесне. Да успея да го постигна. Ерика в подкаста през 2045-та. Да го гледа този епизод. Този епизод не предполагах, че ще е толкова емоционален. Да, знаех, че ще е хубав. И аз не предполагам. Но не очаквах да е толкова вау. Тая история с дядо ти ме събори, човек, защото си представих маничката Ива. Да. Да. Ех, какъв добър разказвач на историята. Така е. Искаш още една? Да. Айде, хит ми. Готова ли си? С коя спирала си? Не ми е водосточила, между другото, ама няма проблем. Всяка година, когато майка ми ме питаше какво ще искам да ми подари дядо Коледа, и аз никога не исках да пиша писмо. И тя ме питаше защо. И аз казвам, така, защо? Няма нужда да му пиша писмо. И тя ми казва, добре, той дядо Коледа как ще знае какво да ти подари, ако не напишеме писмо? И аз казвам, мамо, изобщо не се притеснявай за това. Аз му мечтая и той знае. Миличката. И майка ми до ден днешен разказа тази история и си я спомня как аз просто съм смятала, че е достатъчно аз нещо да си пожелая, да си мечтая. Аз му мечтая. Това е точно изречението. И той знае. И няма нужда аз да си на тебе да пиша писмо. Ни такова нещо. Няма нужда. Той знае. И разбираш ли ги дядо Коледа? Да, разбираш добре. Така че и сега до ден днешен някакво нещо, като си помисля и си казвам, аз си мечтая. Да, ти го пращаш към Вселена. Даже Боби онзи ден ме питаше какво да ми подари за Коледа, защото има няколко идеи да се насочил. И аз викам, няма нужда, аз му мечтая.
Така че, кажи някоя такава вие, някаква такава наша традиция. Аз като бях дете, вкъщи Коледата беше епична, в смисъл супер яко всичко. Но сега като... Много е интересно, защото в годините някакси се променят нещата, обаче се остава точно това усещане. Нали? Да. Пак тая коледна магия си я има. И сега ни е много любимо нещо, като се съберем всички, защото ние сме китка от хора, букет. Да. И се събираме и имаме нова традиция и тя е да се съберем и да играем на тенджера. Какво Това е тая игра тенджера с едни думи, дето пускаш в една тенджера и теглиш в различните кръгове по различен начин, разделяте се на отбори и всеки със всеки, нали, му обяснява, другите слушат, нали? Сега да не обяснявам всичко, но общо взето в първи кръг в първи кръг обясняваш надълго и на широко, във втори кръг с по една дума и в трети кръг го изиграваш. При което ние винаги разпределяме майката на Милко, да са в един отбор, защото те стават култови, разбираш ли? Особено на трети кръг, сцепват двете и ние просто се заливаме от смях. Ох, сега искам я да игра на тенджера. Велико е и винаги те са двете в един отбор и става такова шоу става, че просто всеки няма търпение да се съберем, нали, защото сега на Коледа не сядаме на трапезата да играем, но после вече след това, това ще я да кажа, че много ги обичам и тези периоди между Коледа и Нова година тази седмица, в която пак всичко е по-чил, пак още работа няма много, нали. Всички са на някъде. Да, и едно такова безвремие настъпва. И ми е много любимо и тогава се събираме да играем тая игра и просто се разцепваме от кеф. Сега просто нямам търпение да отида и да се почнем. И да играете на тенджера. Да играем на тенджера, да играем на столни игри през деня. Въобще много е яко. Като има сняг, особено е много яко, защото... Това е. На мен Коледа трябва да ми е снежна. Аз много обичам да има сняг на Коледа и всяка година, когато няма, особено в последните няколко, много се разочаровам, когато няма сняг. Тегаво е наистина. Ами да си пожелаем да има сняг на тази Коледа. Да, си пожелавам. Все пак имам рожден ден на Коледа, трябва да ми се изпълни желанието за сняг. Така е. Една година един приятел ми беше подарил, понеже пак така си мечтаях много да има Коледа за рождения ми ден и той за рождения... Да има Коледа за рождения ми ден. Понеже много си мечтаях да има сняг за рождения ми ден на Коледа и той ми беше подарил един... как се наричат тези... като... Фигурките. Тези, които са като в една стъклено кълбо, като сфера и вътре има някакви коледни неща и в тази сфера имаше сняг, като го разтръскаш и то пада сняг и беше много яко, защото реално си получи да имаш сняг. Един вид снега за Коледа. Така че и такива неща. Това е Коледа си е магия. Пожелаваме на всеки един от вас, който ни слуша, едни светли празници, много уютни и топли с любимите ви хора. Благодарим ви, че ни слушахте и ще се чуем отново следващата седмица.